Мали, ате свети. Вземи тая димка. О, там ще плавни маса. Дяволе. Лъжи колата. Пръчката там. Къде е пръчката? Пари са ли, бе? Мисината отиде. И майката е масина. Май колата. Може ли сега там да го запалим да е бъде? Вече огоре до култура. Аре, май колата оттам, бе. Как ще влияе? Майка. Пъни тръгвай. Дай, То спи не вижда. трябва да бъде. Не, пейки да отиде. Аз ти кажа. Няма и нищо. Тос как спи не вижда нищо. Запалихте барбекю. Заводи басата е. Той гледа сюда. Майко. Как топли? Ако обърне вятъра от тяха бъде. Ако обърне вятъра, не знам вече. Какво яко се вижда наистина тук. Ела, виж, Жора. Виж кой яко се вижда тук. Огъня. На клипа. Що как гледай? О, топло! Не топло, бе, горещо. Май добре, здраве! Ела да видиш. Камъш имам, не мога сварям да разместваме мебелите. Дай фургона да сам. Как да няма, бе? Аз тук топло ме. Чувото се. Ще смята на мене, като имах пожар, басна от 600 метра. Няма нищо, не може да си. Рибата ще избяга от този огън. Тя ще дойде са топля. Тя отиде горе на вира. Тя водата пак стана зелена. Да. Каква става? Зелена. Тук водата петрoli. Няма такъв пожар по Черноморието, аз ти казвам. Слагай скарата! Майко. Ела да скачаме нестидарка. Аре, кой е първи? Да. С пъниш, нали знаеш, че излезеш там направо са беличката. Сега да има 600 бани. Добре. Не, бе, тото е малка част. Има, верите и тос. Ще оберем, бе. Вместо аз да го чистим. Чак ми загря телефона тук. Това са стоплиш малко, да? Дай, бата, шаците. Страдай, той колко слаба е. Пожара в базата на 300 метра не може да отъведе. Пари си, бе, май. Утре само тревата да остане. Кой да е, бе? Всичко ще е тук, ако трябва кметицата жуи да специално, бе. Дали утре ще гласувате за кметицата? Първо минаваме, вземем столопа, реквата раздава там. От БСП. По една риба и каза... Седе се дават по една. Който дава за риба, той за... Какво беше? Знаеш, кой ме е страшно? За комунистката. Поне колегата Янко да не запали да издаде да мисли, Гледай как се освети тук. Събирай всичкото. Давай го тук да го изгорим. Фъляй полото. Сега малко не може да стигне до тук и направо са на Да не пусиш газ, Так. Я пак. Чисти мъже. Не. Дай ти кажа, че си бе. Издарима всичките слова. Чакай, репортерчето. Какво правиш пред мен? Как това на гърба, бе? Види сега ще ми го удари. И да я фърлиш на огъня. Голям шаран, на толкова не съм варял.
Голям ще на топо ли би удра? И толкова ли? Играем малко. Так, так, а? Само да го на Фейсбука направо ще... Ти ко мислиш? Все пак трябва да се покаже това. Аре още 2 минути има и да виждам.